Здравейте, драги зрители! Започва и нашата поредна обедна среща. Вие гледате предаването Добър ден, Шумен. Аз съм Светлана Крумова. Днес поглеждаме към 6-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря 2017, който се състоя от 8 до 11 юни. Телевизия Шумен е медиен партньор на събитието. В следващите минути ви предлагам да видим обзор на 4-те фестивални дни, в които се включиха над 200 колектива с над 2000 участници. 6-ят балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря 2017 се проведе в края на миналата седмица. В продължение на 4 дни градът бе духовен център на България. Само в първия ден на конкурсното събитие се изявиха около 400 певци, музиканти и танцьори. Призови места от първите 2 дни заеха 12-годишната Зорница Стайкова от Хисаря и група куклици от средно училище Любен Каравелов от Пловдив. Кога започна да се занимаваш с народно пеене? Аз започнах да се занимавам с народно пеене от първи клас. И в детската градина малко сме пяли и с госпожите. Благодарение на тях започнах да пея. И много съм им благодарна. А защо се насочи към народните песни? Защото мисля, че те повече ми вървят. Всъщност аз пея и друг стил на песни, но народното най-ми отива. Сега къде се обучаваш? В Пловдив. От Диана Иванова в Музикалната академия. С какво са свързани мечтите? Искам да стана певица и ветеринарка също. И да. Имаш време да решиш тук, на тази сцена, в град Хисаря, с кои песни се представи? Днес? С Рано ми е море и Заблеяло ми е агънце. Знаеш ли нещо за тези песни? От коя област са? Да, знам. Заблял ми агънце от Северняшка фолклорна област, а Рано ми е море от Шопска фолклорна област. Защо избра точно тях? Защото те много ми харесват. И те ми учиват. Мама и учителката ми така ми казват. В какви форуми си участвала? В какви конкурси? В Пиленце Пе, в Орфеево Изворче, в Диню Маринов, Заблеяло ми агънце и още много други. И Жива вода също. Всяка година участвам. От 5 години вече участвам в този конкурс. Имаш наблюдения. Какви са впечатленията ти от Еврофолк Жива вода? Много съм доволна. Всяка година ми дават награда. И аз съм много щастлива. Какви впечатления имаш от другите участници, общо от атмосферата на фестивала? Много е хубаво направено, сцената е свободно, на сцената е свободно, другите хора те много добре се представят, всички много добре се представят. Какво ще пожелаеш на своите връзници, тези, които в момента гледат? Да са живи и здрави и да получат награди. Първи награди да получат всички. Ти получи златен медал, радваш ли му се? Да, много. От тези 5 участия какви медали си получавала? Май 3 златни и 3 сребърни. Честитя ти тези отличия. Върви напред и нагоре. Развива се в областта на народното пеене и винаги, когато имаш възможност, участвай в Еврофолк. Успяхме да представим областите Родопи, Пазарджик, Родопи. Да, ми това са в общи линии, да. Да. Каква обработка търпят песните, с които се изявиха децата? Обучението в СУ Любен Каравелов е преди всичко в традициите на отстояването на традициите на българския фолклор, така че те се явиха предимно с съпровод гайда, на който имаше удоволствието господин Румен Монев да им свири, а те изпълняваха автентични песни.
Третия ден от Балканския шампионат Еврофолк Жива вода Хисаря 2017 премина под знака на многоцветно дефиле с около 300 участници. Изпълнителите бяха съпровождани и аплодирани от жителите и гостите на българския град. Особено внимание привлече най-малката участничка на шампионата от групата на село Гецово, 8-месечната Симона. Атракция предизвикаха кукерите от село Могила и Ямболско. Да сте щастливи всичките! Благодарим ви за уважението! Ние ще поиграме малко за семи, ще заорем по нашата традиция. Айде, музика! Thank you.
Ай, Мецо. Да, го пристъпваш. Не на шмата, ако седна тема. Си ли пристъпка, да. Може ли мешка да пристъпи, да не се напикава вече? Значи те го уши да пристъпи, не? Айде бе! Че никой това твоите няма! Да се родят много мъжки деца, да ви се напълнят хамбарите с жито, бачвите с руйно вино. През третия ден на шестото издание на фолклорния шампионат се изявиха около 60 формации в различни жанрове с над 750 участници. Искам да използвам в момента да благодаря на целия ансамбъл за отличното представение и да им пожелая на тях и на семействата им много успехи. И на тая мъничка кукла, която е само на 8 месеца, която успя да издържи днеска цял ден, за да участва в нашия състезателен ден. Да. Представете ни. Казва се Симона Цакова, на 8 месеца и сме от град Разград. А вие как се казва? Красимира Каврукова. От кога сте в този ансамбъл? Аз танцувам от 10 години вече в ансамбъла. Танцува нейният баща, бабата, дядото и общо взето цялото семейство сме в състава. Защо? И Войчо, да. Ами, това ни тегли, това е в нас, танците, най-вече това ни е родното село и се гордеем с него, искаме да допринесем все пак с нещо. Какво си пожелавате за Симона? Да е здрава, най-вече, да има късмет и след години, живот и здраве, да я видим на сцената като танцорка. От 64-та година аз съм на сцена, а в ансамбъла от създаването му. Хубаво ми е, направо се разтапям, когато излезем на сцена. Какво е характерно за капанския фолклор? Ами, за капанския фолклор ние предполагам, че са поднесли. Казва се ансамбъла ни Капанска китка. Това е символа на самото село, на ансамбъла. Те са много известни с правенето на тия капански китки от оно време. По така
какво да ви кажа за фолклора. Те са с много, много известна старинна носия. От много години може би има носии, които са на повече от 100 години. Моите да, така. Да. Вашата от кого е? От прабаба ми. А защо ви наричат капанци? Ами има много версии. Най-напред? Да. От капките на ризата. Другата версия е от времето на хан Крум или хан Аспарух, ако не се лъжа, когато са нападали византийците, са образували капан и от там казват, че нали, капан – капанци. Но по принцип по-точната версия е това, че на ризите има капки, откъдето сълзите на, да, сълзите на момичето, когато е шило ризата. И се предполага, че от тогава носят името капанци. Зарадвахте ли се на златния медал? Да. Много. Много. Какво означава той за ансамбъла? Ще ви обедини ли още? Ами разбира се, това е много престижно за нас, за целия ансамбъл. Доволни са, щастливи са, усмихнати са. Надявам се в следващото представене отново да завладеем и публиката и да получим също високо отличие, тъй като за нас публиката е много важна. Ние се оценяваме по публиката, след като те не харесват, значи ние се представяме добре и всичко е добре. Ние имаме отличия извън граница, имаме отличия от Унгария, имаме отличия от Македония, от Охридските вълни. Миналата година бяхме в Италия. Тази година ни предстои фестивал в Черна гора, в Хърватска. Просто много се стимулират и млади, и стари. Духа просто, духа, който притежават възрастните, младите се учат от тях и просто се мобилизират и изявяват желание, да изявяват желание да участват в ансамбъла. Преди да ви изпратим, ще ви попитаме за впечатленията на трупани в днешния ден. Участвахте и в дефиле, в конкурсната програма. Какво видяхте, какво ловихте вие, как го почувствате? Аз лично бях очарована от това, което видях. Бяха разнообразни. Дефилето беше разнообразно от различни състави. Имаше и кукери, които за мен аз специално много харесвам. Бях щастлива, че имах възможност да видя всичко това, нали, тук в град Хисаря. Сред новите състави, които за първи път се включват в фестивала на музикални празници Еврофолк, беше и мъжка фолклорна група от село Змеица, община Доспат. Още с първата си изява, талантливите певци и музиканти спечелиха златен медал и множество грамоти и дипломи за достойно представене. Ela me pode, ó, oh, Torine, Torine.
групата е основана 2014 година като първото участие на международния фестивал в Дорково, оттам после в Микрево и още много други участия. Рожен, 15-та и 16-та година са златни плакети, награди, Бобене фестивал в Радуила и да не ги изброявам всички. Какъв е репертуара? Репертуара е песни от родопите, от нашия си край, родопския край, въпреки че можем да изпълняваме много добре пирински песни, понеже нашия регион до Спад се намира на границата между двете фолклорни области и Сатовча е линията, която дели пиринската от родопската фолклорна област, но ние се държим повече на родопското, защото фолклора ни е в кръвта. Няма ли фолклор, няма и България. Любопитно ми е, казахте вече, че сте община Доспат, но името на селото звучи много митологично. Змейца, откъде идва? Така, името на селото идва от това, че реката се вие като змия и там е построен 17 век един римски мост, който е пътя на главния път Змейца Доспат, нали? И оттам идва името на селото. Другото поверие идва, че от Алан, по поляна, после и така нататък. Но това е истинската история. Аз от 32 години се занимавам с фолклор. Също имам и много добри ученици, така че занапред смятам да запазим фолклора. При нас има една много добра преемственост от 3 до 65 години. В 6-тия световен шампионат по фолклор, който се проведе от 8 до 12 юни в българския град Хисария, се представиха над 200 колектива с около 2000 участници. 4 концерта с участието на близо 2000 изпълнители на народна музика, автентични и обработени песни, изворни хора и хореографски танци, старинни обичаи. По регламент участниците в Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода се състезаваха в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Според нивото на показаните изпълнения и завоюваните отличия и медали, участниците получават точки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Право за участие във втората селекция за излъчване на победител имат получилите номинация Златен Орфей състави. Част от тях са тук на сцената. Победителят в шампионата и носител на гран-при Златен Орфей и титлата Абсолютен балкански шампион по фолклора за 2017 ще получи и парична награда в размер на 1000 евро, осигурена от Община Хисаря. Уважаеми дами и господа, сега за мен е удоволствие да ви представя и журиращата комисия. Хората, на които може би беше най-трудно в последните дни. Маестро Георги Янков, специалист по вокална техника. Господин Валентин Хълваджиев, хореограф. Госпожа Марияна Луцова, етнолог и програмен директор на интернет-телевизията Еврофолк, основен медиен партньор на Балканския шампионат по фолклор. И така, журито номинира 10 фолклорни състава. Кои са те? Формация Куклици, Общински детски комплекс Пловдив. Трио Болярки, село Туркинча. Вокална формация Орфей, Пловдив. Ансамбъл за народни песни Китка Шарена, село Катуница, Катунци. Ансамбъл Кюстендилче, град Кюстендил. Гайдарски състав Родопчани, град Пловдив. Група за шлагерни песни и мелодия град Бяла. Самодеен фолклорен ансамбъл Изворче Крумовград. Танцов състав Средногорски полъх и Химан. Фолклорна формация Кърлът, Асеновград. Те поканим госпожа Пенка Дойкова, която ще отправи поздрав към участниците
от името на домакините, община Хисаря. Скъпи участници, благодаря ви за чудесните изпълнения. Благодаря за настроението, което създадахте тези 4 дни на територията на нашия град. 4 дни ние бяхме под магията на българския фолклор, под магията на звуците на гайди, гадулки, под магията на вашите песни, на вашите танци. Затова поклон пред вашите изпълнения, пред вашия талант. Вие доказахте, че българският фолклор е неизчерпаем. Вие ни изненадвахте с вашите изпълнения. Затова на всички ви пожелавам много здраве, много успехи и надявам се следващата година ще бъдете отново при нас, за да участвате в следващите надпревари. Очакваме ви 2018 година отново в община Хисаря. Благодаря на всички за участието. И ние ви благодарим за гостоприемството. Дами и господа, настъпи момента, в който да обявя първите три позиции в крайното класиране на 6-я Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2017. Третото място заема гайдарски състав Родопчани към Народно читалище Гого Махов 1930 град Пловдив, ръководител Веселин Козарев. Наградата получава Николай Карайванов и чаровната гайдарка, как се казвате вие? И Аделина Чулакова. Аплодисменти още веднъж за тях. Госпожа Пенка Дойкова връчи отличията. Второто място на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2017 журито определи за ансамбъл за народни песни Китка Шарена, село Катунци, община Сандански. Екип Сайтен е ръководител на формацията. Съставът получава сребърен медал, сребърен орфей. Ще им бъдат изпратени. Уважаеми дами и господа, време е да научи и кой е тази годишният победител на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Първото място на шампионата тази година заема детско-юношески танцов ансамбъл Кюстендилче към общински детски комплекс град Кюстендил с ръководител Рангел Мажарски. Съставът получава златния медал на шампионата, призът Гран-при Златен Орфей, титлата абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 и чек на стойност 1000 евро, осигурени от община Хисаря. Те опътуваха за Кюстендил, но предполагам, че радостта им там също ще бъде голяма. Уважаеми дами и господа, след обявяването на резултатите от крайното класиране, сега е време и за официалното закриване. Тази чест се пада на господин Калоян Николов, президент на ЯФ. Първо, добър вечер на всички присъстващи. Искам да отправя няколко благодарности и искам да започна първо с домакините. Искам да благодаря на община Хисаря и не само на сегашното ръководство в лицето на госпожа Дойкова, но и в старите ръководства на старите кметства, когато през 2007 година за първи път успяхме да организираме жива вода в Хисаря. Разбира се, след няколко години прекъсване възстановихме тази традиция. Много благодаря на господин Макавеев, който за първи път започна тази инициатива, на госпожа Пенка Ганчева, която продължи традицията и разбира се с огромно радост и с може би аплаузи за следващото
продължение от страна на ръководството на Хисаря с лицето на кмета на община Хисаря, госпожа Дойкова. Искам изключително разбира се и на Общински съвет, който помага изключително много също и с финансова помощ. Искам да благодаря и на Народно читалище Иван Вазов 1904, че през всичките тези години изключително много помага в самата организация, в предоставянето на логистичната част на това прекрасно читалище, за провеждането на фестивала. Искам най-вече да благодаря на всички участници. През тези 6 вече години, повече от 12 000 участника минаха през тези сцени. От цяла България, много чуждестранни колективи също. Искам да им благодаря за силите, които отдават за времето, за живота си, за това, което правят, че пазят фолклора. Фолклора, което е основата на всички изкуства, последвали нататък. Фолклора, който е основата на идентичността на всяка една нация, и фолклора, който е основата на добротата и любовта във всяко човешко сърце. Фолклора е изказа на най-доброто, съхранено от хиляди-хиляди години, достигнало до нас. И наша е отговорността да го предадем на децата ни. Искам да благодаря на най-малките участници, на техните художествени ръководители, на родителите на тези малки деца, на всички, които подкрепят съхраняването на фолклора. Аз мисля, че всъщност победители в тази надпревара са всичките участници. Всички, които обичат фолклора. Най-важното е да се запали искрицата на любовта към това най-непреходно нещо. Фолклора е единственото нещо, което преодолява времето. Няма друго нещо в Вселената, което може да преодолее времето. Това сте всички вие. Вашето сърце и вашата любов. Благодаря на всички, че участвате. Надявам се следващата година също част от вас и други състави да се включат в този шампионат, както и в другите шампионати и шампионатната система на Европейската асоциация. Искам да ви пожелая здраве и много-много сили да продължавате това важно дело. Ползо родо и ползо все. Бог да ви благослови. И закривам официално 6-то издание на Балканския шампионат по фолклор Жива вода, Еврофолк, 2017. Пожелахте да видите отново интервюто с Поли Паскова, която беше в града ни през май месец в рамките на националното си турне «Свята земя българска». Как си играя дете.
децата, как дружно пеят нагините, как си ми храна децата. Що ми е къща голяма, пълна с лимане и злато, що мрожба няма. Случва толкова мащабно турне на изпълнители на народна музика. Как ви приема публиката? Здравейте! Най-напред благодаря за вниманието и благодаря за това, че ни подадохте ръка, за да дадете гласност на това наистина мащабно събитие в 20 града на България, един от които е Шумен. Паралелно с нашите концерти, които нарекохме Свята земя българска, има и бизнес форуми, които, на чието бизнес форуми са поканени лектори от световно ниво, тъй като списание Бизнес клуб стои за тази идея с госпожа Даниела Димитрова. Основният проблем на бизнеса в момента е липса на квалифицирани работни кадри. И тъй като бизнесът е в основата на нашата икономика на България и тя предлага формули, на които да помогне на него не само да се оплаква, а т.е. дава готови решения как да се справят с проблемите в България, готови проекти. И с една дума, това е една жена родолюбка голяма, която намерих себе подобна и така си подадохме ръце, за да направим нещо, да поемем своята лична отговорност като българи, да успеем с тези концерти да повдигнем националното самочувствие, български национален дух. Искам да споделя нещо, че преди да дойда тук в хотел Шумен,
бях на Мадърския конник, тъй като второто ми висше образование е защита културно-историческо наследство на България и знаят, че под защитата на егидата на ЮНЕСКО. И реших, че това е едно от моите задължения, да стъпа на това свещено място, за да взема част от тази сила в себе си. И наистина усетих там една магия, нещо много, много силно и пораснах с още няколко сантиметра, но не на ръст, а просто като самочувствие. Тъй като там още 4 век преди Христа има артефакти, има такива неща, за които те първо ще се говорят. Усетих нещо, с което наистина се гордея, че съм българка. Искам да използвам вашата телевизия и да споделя някои свои виждания пред вашата аудитория. На всички българи да им кажат, че трябва да ходят с високо вдигната глава по света и да се гордеят, че сме родени именно тук, на това райско кътче от земята. Аз преди време като национална състезателка по баскетбол, сега като народна певица, имам възможността да обикалям до най-затънтеното кътче на България, че и даже и по света. И искам да ви кажа, че независимо, че съм имала много съблазни да живея другде, преценявам, че нашето място е точно тук, в България. Не случайно сме родени тук, защото енергията, която се излъчва от земята, е специално за нас, българите. И прецених и друго, че с работата, която съм си избрала, мога да бъда полезна на българския народ. Трябва да осъзнаем едно нещо, че има основни неща, които са изиграли решаваща роля през вековете да ни опазят като народ и като нация. Едно от които е фолклора. Безценно, нематериално културно наследство, което е отзвук от небесната кристална музика. Горе в Самира има една музика, кристална. И тази музика е предадена на нашия учител на траките Орфей и съхранена до днес. Голяма сила има. Всъщност народните ни песни съчетават вътре и мъката, и радостта, и страданието, исторически моменти, традиции. Това е много мощна сила. Включително имаме над 40 неравноделни такта, които набивайки ги по земята, ние повдигаме и положителните вибрации на земята, която в момента е в преход. Също така, всяко едно хоро трепти в определена частота, както органите ли имат също определена вибрационна частота, и по този начин всяко хоро лекува даден орган. И в момента изнасям лекции на тази тема, опитваме се да го докажем, защото това не е материя физически да го докажем, т.е. това е езотерична наука, но фактите са вече на лице. Това е нещо, което не може да се скрие. Т.е. не е необходимо да ходим на йога и да се чепим и да си качваме краката върху главата и да си отпушваме чакрите, при положение, че имаме това небесно учение в лицето на фолклора.
вие изпреварихте въпроса ми за това лекува ли българския фолклор и всъщност на едно вибрационно ниво ли въздействам? Кога можем да усетим, че се повлияваме добре в определени ситуации, когато се отдадем на народни танци, на народната музика? Ами вижте, факта, че при толкова национални телевизии и радиа една песен наша не се върти, аз лично съм с 15 албума, една песен моя няма никъде. Нали, освен в кабелна телевизия, т.е. също гледана, но не всеки от по-старите хора има възможност да си плаща кабелна телевизия. Това е кощунство да имам един час седмично фолклор в националната телевизия и два часа седмично в националното радио. Това нищо не прилича. Значи ние имаме едно Министерство на културата, което е, се издържа от нашите данъци и то финансира англосаксонска музика, френски шансони. Т.е. ние сме спонсори на други култури, отчисляваме и на автори, на композитори, на изпълнители, а ние, които сме тук, за нас няма място в медиите. Значи някой е разбрал, че има сила вътре в народната музика. Разбирате ли, за да може това нещо да го дръпне? То не е случайно. И затова народа се активира да играе хора. Това е на защитна реакция на населението да си опази фолклора. Разбирате, защото то е безценно. И това е нашата идентичност. Какво е България всъщност? Език и писменост, духовност, традиции и фолклор. Това сме ние. И вземат ли едно от тия неща, ние сме българи. И точно към тези четири неща да имат целенасочен процес. Вижте, че вече се празнуват пуйки, тикви, кокошки и неща, които нашите прадеди не са ги знаели. Откъде на къде? Така че замислете се на тези думи. А това за лечебната сила, фолклора, то е много интересно, как се опитваме с Сашко Димитров да го докажем. Тъй като клетката на човек, всеки човек състои от клетки и молекули, обаче състои от звуки и вибрации, защото всъщност ние сме ходещи симфония от звуци. И тъй като на нашите клетки трептят в 432 херца, това трептението и на времето, и на пространството, и на магнетизма, всичко е в това. Но в момента ни пускат една музика, която е 440 херца. И тук отваряме една скоба, това става по времето на Хитлер, Гьоблер въвежда тази промяна. Има един инструмент, по който се настройва тонала, наказва се камертон. Той при един удар има 432 трептения. Обаче променят състава и става при един удар 440 херца. Вече тонала на инструментите е настроен фалшиво. Т.е. ние слушаме грешна музика, която не е в унисон с нашата божествена същност, която ни уврежда. Единствено гайдата, кавал и още един инструмент има, които са в тези трептения. Разбирате? Това ли е причината и българския фолклор да увлича не само българите, ами и много хора по света? Да, това е факт. Даже в Япония слушат нашите народни песни за релаксация от тежкия трудов ден. Слушат като правят си някаква медитация с нашите песни. Аз лично имам над 40 концерта в Штатите, в Канада също много. И трябва да ви кажа, че нямаше град, в който да ни посещават американски граждани, които учеха нашия език, нашата история и цялата им къща обкичана в носи, в карта на България. Даже един човек имаше 14 скрина с български народни носи, които миричаха на нафталин и с етикети от Кореком, нали имаше тогава Кореком. И които знаят всичко за България. Те казват, от вашата песен има магия. Само, че това за тях са едни незнайни кодови знаци. Те усещат силата, но не могат да ги разчитат. Докато за всеки българин, където и се намира, в която и точка на света, незнайно действа фолклора. Просто една българка плачеше, аз снимах тогава някакви интервюта на емигранти и тя плачейки каза, колко жалко, че трябва да загубим едно нещо, за да го оцениме. Никога не съм слушала наши песни, не съм играла хора, но откакто съм тук, разбрах колко важна част от нашата същност са те. И казва, сега винаги плача, когато слушам народни песни. Уникални са, защото поп-музиката, нали, моето уважение към всички други стилове, но тя си прилича в целия свят. Т.е. дали ще се пее на руски, на английски или на български, тя е популярна музика. Докато фолклора ни един. И България е единствената държава в света, която има над 40 неравноделни такта. Няма друга такава държава. Може някой да има с по един-два, но ние сме такъв богат извор. Такава красота с тези региони. Даже аз имам 20 дадени албума в Сърбия. С
с български народни песни и те шашнаха тия сърби, защото, между другото, за разлика от нас, те не допускат никто пиле да прехвъркне на друг език, не се чува нищо. Няма английски, няма френски, само сръбско. И това беше голям успех да издам на български. Ай, записах една-две сръбски песни там, нали, да им покажа, че да акцент нещо. А пък тук в България какво се случва? Дойдат в заведение чужденци, айде частушки, айде да им пеем немско, айде да им пеем гръцко. Ама хората идват тук, за да видят нашата природа, да видят нашата кухня, да слушат нашите песни, не да им пеем на акцент и на развален език техните песни. Разбирате ли? Просто ние трябва да си подадем ръце, да си опазим тези безценни дарове, които са наша емблема, които са вътре в нас. Специално народната ни музика е в ДНК-то. Не могат да ни изкоренят, колкото и да искат. И това тя, жили? Тя всъщност, тя е... Ние се нуждаем от това нещо, за да пребъдем. Иначе, аз така си го обяснявам, не може за толкова малко години толкова българи да напуснат нашата страна и ние не сме от тези, които четем вестници и гледаме телевизия, където манипулацията е пълна, а ние сме от хората, които обикаляме България и срещаме в очи в очи с проблемите. Тоест виждаме и тъгата на хората, виждаме вече хора без зъби, виждаме хора, които сами си говорят, виждаме докъде е цялата тази действителност. Аз съм от хората, които не искам да обвинявам, че причината е в това. Причината е в нас. Защото ние мислим в много ниска вибрация. Ние сме обсебени от един страх. Страх от новините, страх кой се обесил, кой катастрофирал, кой се заклал. Страх от Бога, страх от ада, страх от дявола, страх от кризата, как ще изцелем. И целият този страх ни държи в ниското. И ние сами материализираме с мислите си тъмнината. Защото човек сам си изгражда пътя, като основните му средства са мисли, думи и дела. Защото Господ е във всеки един от нас и ние сме ни малки сътворци. И за това, което сега ни се случва, следствие това, което ние сме си готвили преди време. Затова, ако може, нали, без да прозвучи като някакво получаване, така като, може би като практически опит, че трябва да започнем от малкото. Например, да елиминираме част от... Да изчистим речника си, да избягваме думите страшно и страхотно, ефира бълва това нещо, или думата жестоко, думата адски. Защото винаги съм казвала, че живот е един ресторант. И идва сервитьор и ти казва, здрасти, как си, казва, зле съм, нямам пари, имам проблеми, това ме боли. И той пише, зле, проблеми, нямам пари, пише го. И след време, защото ние между другото сме триизмерни, тук имаме три времена, минало, сегашно и бъдеще, в Вселената всичко е сега. Тоест горе може да мине една минута, докато дойде сервитьора, тук да мине една година, обаче той ти носи поръчката. Затова първо е важно да изчистим думите си, да ни спадаме в отчаяние, в депресия, да знаем, че това, което си го помислим, рано или късно става, да бъдем позитивни и най-вече да започнем да чистим себе си. Да гледаме отвътре на... защото тялото е храм за душата. И когато изчистим отвътре, от каквото отвътре, такова отвън. Тоест, ако ние обичаме себе си, може човек да е с гърбав нос, може да е скриви с големи уши, като на сателит на чиния, няма значение, застава пред огледалото и казва, аз се харесвам, аз се обичам. И по този начин започва да привлича абсолютно по закон на привличането такова и към себе си. И... може би и това нещо трябва да се изучава и в училищата. За връзката на децата ни с земята. Кои сме ние, защо сме тук. Не да учат глупости. Те учат абсолютни глупости. И ги ангажират съзнанието им с нещо, което трябва да учим за душата. Нали, не да се държат хората в манипулации, в матрица. И аз, откакто успях да разбера това нещо и да излезе от тези рамки, трябва да ви кажа, че каквото си помисля ми се случва. Бе, трябва ми човек да ми обясни за нещо так. Трябва ми място за паркиране в най-голямото здръстване София. Ма това става хиляди пъти. Хиляди пъти аз вече предварително благодаря, защото аз знам, че това место ме чака. И знам, вече съм се убедила за силата на мисълта и на думите, нали, на човек. Колко е важно това. Мислите ли, че вече сме готови да започнем тази промяна? А знаете ли, по принцип, българите сме специален народ. Тук живеят души с много, много високо измерение, идват души от много ниско. Защото наистина ние сме специални за Бога. Може да звучи така леко като клише,
защото много хора впрягат патриотизма и национализма и гледат как да изкарат някой лев. Значи аз ви казвам това с чисто сърце. Знаете ли, че основните неща в Библията не се случват с Червено море. В Черно море е бил потоп. Ние сме, тук е било сладководно езеро. И тук става този потоп, където нашите прадеди тръгват на лъчи. Отиват в Китай, отиват в Египет. Даже още в Египет има река Тунджа, град Тунджа. И в Китай, в Тибет ни посрещат с широко отворени врати, защото знаят кои сме ние българите. Моисей не е ходил по Сахар. Къде са четирите реки там, в пустинята? Ходил е в Странджа Сахар. Това е обетованата земя, България. Искам да го знаете. И затова апетита към нея, това обедняване, да може да се изкупат нашите имоти на стотинки, да ги вземат на левче. Вече милиони декари са взети, няма да казвам от кои. Целта е да се вземе, защото при ни катаклизми, които предстоят, защото земята в този преход трябва да се оттърси от това нараняване, което хората ти причиняваме. Само да отворя скоба, че водата, земята, въздуха и огъня са свещени елементи, които идват тук преди съзнанието, подават си ръка, за да може ние, нашите души, да влезат в тела. Без нито един от тези четири елемента ние не можем да живеем. Нито без въздух, нито без вода, нито без огъня, нито без земята, която ни дава храна и магнитна решетка. Това ли е смисъла на молитвата всъщност, която произнасяте по време на концертите? Молитвата, насем да бързо ще ви кажа така едно резюме. Молитвата е написана от Ина Електра, езотерична писателка, която я помолих да направим една молитва за България. Тя седна така на едно кафе и само ми вика: замълчи, защото Богородица ми диктува на ухото. Т.е. тази молитва беше спусната автоматически с рима за някакви минути, без да я редактираме. Не мога да си представите с каква скорост. Аз само дадох насока, че искам да има и за земята, и за България. Оказва се, че съвсем пък скоро си преглеждах гардероб, имам ни с книги, и взимам една книга на Дънов. Аз Дънов никога не съм чела. Беше ми подарък. И отварям средата и попадам на изречение. Изхода на България. Това е всенародна молитва към Бога. А ние това правим в момента. Нали, казваме тези думи, които са спуснати от небесата, за да може да изчистим част от кармичната натрупаност на България. Значи, освен лична карма, която човек прави, нали, трупа със своите мисли, думи и дела, има и национална, която се разпределя върху плещите на всички нас, българите. И тя е следствие непрогонване на богомилите, избиването на златните родове по време на приемането на християнство, тогава си склани до девето коляно и така нататък. И тая кръвина ние плащаме. Било и робството, и тя, Слава Сиверкова, казва, че още не е откупена. И тъй като предсказват изимане без кръв парче на България, което искаме с тази молитва това да се отмени, просто ако може да се облегчи от кармата на българите и по-скоро да излезем от това положение. А ние знаем, че не икономическата, а духовната криза е съществена и че Господ ни обича и затова в тази криза ние израстваме духовно, в тези изпитания. Може би някой няма да хареса тези думи, но за тези по-просветените и по-духовни израстали ще разберат какво искам да кажа. Така че ние правим нещо, а има и вселенска карма, нали, която се разпределя пък върху плещата на всички хора по света. И затова в момента казват, че всички светии са тук от най-високо ниво, всичко се връща, за да спасява земята. И по някой път един човек, който рие в ковата за буклук, може да е много по-голям и от мен, и от теб, защото с тежкия живот, който е взел, той поема от кармата на хората, разтоварва техните плещи. И така, значи тази молитва е за България. Тя няколко минути, когато човек се моли, това е беседа на душата на човек с Бога. Когато се помолим 5-6 човека, тя още е по-силна. Когато стотици и хиляди души прошепнем тази молитва, тя става мощен енергиен стълб към небето и аз съм сигурна, че ще има резултати. Чудесата лично при мен са ежедневие. Някои хора ще кажат, нали, тази ентусиастка, нали, къде ни за, защото хората живеят 3D, те искат да пипнат, да го видят, нали, на момента, но аз съм свидетел на чудеса. Как примерно при прогноза 99% дъжд с една молитва, това нещо става абсолютно, излиза ураган из дух в облаците и мога звучи, то вика, бе, Поли, мислих, че не си добре, ма вика, сега си дам главата, защото ние 6 години сме заедно и той е свидетел стотици пъти на такива неща. И когато човек има вяра наистина, колкото синопено зърно може да премества планини. Така че нека да се обърнем с вяра
Дори да не стане, нищо няма да му пречи да си кажем тези думи, които са свещени, които са ни впуснати от небесата на нас, българите. И нищо лошо няма в това. Нито искаме пари, нито искаме да носи цимент, нали, нещо да се труди. Така че, който има желание, ще го направи, който няма, поне ще го чуе. Но са дошли такива времена, в които всеки от нас трябва да поеме своята лична отговорност, нали, не само за лично спасение, но и за цялото човечество. Искам да пожелая на всички зрители на вашата телевизия да бъдат живи и здрави и до нови срещи. Защото много песни имаме в нашия репертуар, над 500 песни. Тази вечер ще изпълним част от тях, но много ще останат нечути. И другото, още веднъж да благодарим на списание Бизнес Клуб за подадената ръка, за тази идея и за това, че в тези трудни за бизнеса времена те застават да финансират това нещо, защото това наистина е достойно за уважение. И другото, имаме една мечта, всички тези 40 000 българчета, които са на наши емигранти, които са разпръснати по света и които не са стъпили в България, да намерят начин да се върнат тук в родината, за да вземат от този свещен огън, който пулсира в недрата на нашата родна България. Що край мене мина, нещо стана зная, нещо в мене трепна, с нещо ме омая. Що край мене мина, нещо стана зная, нещо в мене трепна, с нещо ме омая. Се сърцето ми става тя, душата ми стана с тебея светлина. Тебе аз съм просто жена.
На финал на предаването ще ви напомня, че утре в местността Кирека от 10 часа община Каспичан ще проведе за поредна година регионалния фолклорен фестивал Кирека пее и танцува. Участие са заявили 500 души от различни общини в Североизточна България. Специален гост на събитието ще бъде народният певец Петко Захариев. Организатори на събитието са община Каспичан и Народно читалище Пробуда 1928 в Каспичан. Така се разделяме, уважаеми зрители, с пожелание за приятен следобед, а до вечера започва Шумен Рок Фест.